как бы решили, сега ще имам на един паркур, да го покажа колко е лесен на Antitorcher. Това е премиум сервер и така, ще го има в описанието на клипа. Аз съм GameplayBG, а в Minecraft съм SkylineBG. Ето стена. А, фук, падна. Супер лесен на паркур. Айде, айде. Аз съм минавал три пъти вече. Вчера го минах, оня ден го минах, оня ден също го минах. Сега ще ми е за четвърти път. А, фук. Ама. И готово. И нали на ето тези паркури, ето той тук се пише, че ви дава глава. А тук нищо. Ето даде ми на те са нормални паркури. И не че не са много трудни, не че не са и трудни, Нормално са. И така, сега ще имаме плана да ви покажа. И това беше френдо, да видим.